Нови проблеми създаде навалелият сняг на хората от квартал Колата, които останаха без покрив в неделя. Натрупалата се покривка натежа на поставените предпазни нейлони и се наложи семействата цяла нощ да я махат и да попиват водата. Помогнах на бабата, избутахме снега, изпокапа малко на пода, на стените, както се вижда, има и мокри стени, но продължаваме с помощта на баба. Помага ми, не мога нищо друго направим. Съседи и близки се притичват на помощ и трети ден рамо до рамо разчистват разрушеното, опитвайки се да запазят останалото след стихията. Ами помагаме, притичваме се тук кумши, помагаме кой с каквото може. От този ден целият калкан беше тук, тухли, тежини, всичко сме изчистили. По-непримитивно за сега е горе-долу добре, обаче трябва да се предприемат някакви мерки и много спешно. Завили сме тук, както виждате, постоянно, през час, през два, тук се чисти и така. Пострадалите с притеснение наблюдават как водата пропива през плочите и наводнява домовете им. Сега ни притеснява водата да не влезне вътре и всичко ще се разпадне. Днес хората, чието домове са разрушени, подаваха документи в кметското наместничество и в общината, за да могат да получат поне първоначално полагащите им се 325 лева. Надяват се да им се помогне и с повече средства, тъй като ремонтите, които трябва да направят, никак не са евтини. Това обеща до края на седмицата, че ще съдейства кмета също. По-натам. Чакаме да видим какво ще стане. Въпреки че времето в момента не позволява да се работи и да се вдига нов покрив, жителите на Колата се надяват цялата процедура да се задвижи и ремонтите да започнат възможно най-скоро. Чакаме да идват, казаха, че ще идват. Едни говорят пари, едни викат, че ще изпратят хора, майстори, всеки говори различно. Каквото решат? По най-бързия начин да се възстанови. Прогнозата за следващите няколко дни обещава нови валежи и ниски температури. Така, освен водата, която ще пропие още повече в пострадалите от урагана къщи, проблем ще се създаде и с отоплението. Повечето от жителите на квартала се топлят на печки или локално парно на твърдо гориво. Комините обаче са увредени и така хем домовете им се опушват, хем има реална опасност от пожари.